Злати? Много директно. Няма. Тук не. Такива са времената. Времената са бурни, да. Директно и така няма място за шикалкаване тук. Да. Ами днес още взето две бяха основните теми, които се въртяха. Първото е поредната сага, която тече между Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС. Знаете голямата битка за това, в крайна сметка, Външно министерство при кого остава. Честно казано, вече на моменти ми омръзва. Защото всеки Божи ден има някаква... Не е важно те дали те омръзва или не. Въпросът е да е интересно на зрителя. Ние сме роби на зрителските капризи. Със сигурност е интересно, защото всеки ден дават възможност така за различни тълкувания. Днес отново беше кой на кого се обаждал, господин Борисов, господин Петков дали е звънял на господин Борисов по отношение във връзка с закона за плажовете. Но, разбира се, това остана главна хвърлената ръкавица е дали ще има ротация или не. Във връзка с това, при кого ще отиде Външно министерство. И двете страни се заканиха, че ако Външно министерство не е при тях, нищо няма да се случи. По-интересният лично за мен казус, но може би пък в зависимост всеки зрител разбира нещата по различен начин, е това какво се случва във Възраждане. Оказа се, че третата по големина формация в парламента се разпада. Или поне 3 депутати от нея вече няма да бъдат част от Възраждане. И там вече са много интересни... Става ясно за причините. Ами, интервюрахме единия от отцепилите се, от изключените. Фактически само да припомним, че това разцепление следва вчерашното разцепление на групата общински съветници в Столичния съвет, където 4 гласуваха за... Точно така. Шеф на Столичния съвет от ППДБСС. Да, и се оказа, че всъщност 3 гласуваха според партийната повеля, 4 против и сега те нямат група, тъй като групата трябва да е най-малко от 5 души. И днес се оказа... Говорим за Общинския съвет. Да. И днес се оказа, още при влизането в Народното събрание, пресконференция на Възраждане, от която стана ясно от лидера Костадин Костадинов, че 3 депутати, които днес вече са изключени по неговите думи, са били тези, които са номинирали въпросните общински съветници, което на мен ми е много странно на много нива, но най-вече на първо място как така ти носиш отговорност за някой, който си номинирал, в смисъл някакви родителски, той непълнолетен ли е, малолетен ли е. И другото, което мен винаги ме е притеснявало е доколко народните представители все пак трябва да изразяват някаква собствена позиция и да застават зад своите избиратели, които са ги изпратили там и доколко са просто изпълнители на решенията на партията. Така че Николай Дренчев коментира темата. И разбира се, всичко във връзка с ротацията и нещо друго, което остана на заден план, всъщност в част от медиите беше разгледано, а именно промените в закона за хазарта, които се оказва, че са минали още в края на декември, но много хора сме ги проспали и Медиапол и сега коментираха и днес стана в парламента отново коментирано от ИТН във връзка с това, че уж намалените данъци върху хазарта се оказва, че може би всъщност увеличените се оказва, че всъщност май са намалени. И там вече има отговор от НАП, декларация на Венко Сабрутев от зала. Спора продължава, но според записах няколко души по темата от икономистите. Ще видим какво ще се окаже накрая. Задължително ли е Министерството на външните работи да бъде при ГЕРБ и това, за да бъде това чак толкова важно условие, господин Борисов да каже, че ако това не се случи, край? Не, няма нищо задължително, но по принцип на хаосството в политиката трябва да се реагира решително и това не е въпрос само на самоуважение, а има определен възпитателен елемент. Не можеш с 15% от народните представители да държиш почти цялата изпълнителна власт и да искаш още. Не е възпитано, нахално е. Възпитание. Вътрешният министър ваш ли е в крайна сметка или не? Аз ще цитирам господин Петков, предлагам заедно с вас да му да се доверим, който каза единственият министър на ГЕРБ е Мария Габриел. След това 2 пъти каза, че Калин Стоянов е ваш. Той си сменя мнението често. Трябва ли да си ходи Калин Стоянов? Защо? След всичко това, което се случи, протестите за БФС, имаше полицейско насилие упражнено и в крайна сметка си отиде само един заместник министър. Една тотална неорганизирана страна на столична община. Тя столична община, знаете, че дава само разрешение за провеждане.
от кофи и от коли. Това прави Столична община, нещо, което те не го знаят. Това ли е? В смисъл, че не са изчистили от коли и от кофи? Това беше основата на... Ако нямаше коли и кофи на улицата, всичко ще да е наред. Полицаите нямаше да бият хора. Да има запалени коли, нямаше да има кофи, които да се твърдят. Ама те полицаи биеха хора по уличките и там, където нямаше кофи. Полицаи, които са си превишили правата, вече доколкото знам се наказва. А министърът беше на кино. Министъра не знам къде е бил. Той сам го призна. В рамките на 2-3 часа те успяха да овладеят тази ексцесия там. И лумпените бяха разгонени. А лумпени ли бяха хората, които бяха бити? Ами, не знам кои са хората, които са били бити. Имаше много, излязоха дори колеги, журналисти. Но там имаше огромно количество лумпени. А тези кадри, които видяхте, когато се влезе в едно заведение, вътре се биеха хора. Коли и хвърля кофи с буклук. Имаше и кадри, в които се виждаше хора, които не палят кофи и пак бяха бити. Ами за това има и наказани полицаи. Калин Стоянов не знам някой да е набил. Да, той така. Калин Стоянов се оценява по отношение на Шенген. Доколкото виждам самите колеги. Той за едното се оценява, за другото не. Колеги от Продължаваме Промяната твърдят, че той се справи. А министър на електронното управление, интересно ми е вашето мнение, трябва ли да остане, защото чухме от ПП, че май трябва да си ходи? На мен ми е енигматична фигура, не знам. Какво значи енигматична? Той ходи с охрана, доколкото знаем. Защото го твърди, че Кирил Петков... Вие говорите ли си с партньорите по тия въпроси? Аз никога с него не съм го виждал и единствено, когато стана скандала с тези машини, защото замминистър отдавна трябваше да се го. Обаче остана. Защото той е там. Защото това е човека, който създаде цялата тази история по време на местните избори. А министъра на спорта? Защо толкова не го харесвате? Получава да го харесвам. Господин Борисов непрекъснато говори, че едни пари, които там... Единствената новина от Министерството на спорта последните 8 месеца е, че хванаха с рушвет един човек и не е ясно към кого е отивал този казват, рушвет. че той човек отпреди това е бил там. Министър-председателя Денков каза, че тогава защо тия пари според вас така... Това е единствената новина от това министерство. Няма друга новина. Да има друга... Цялото това нещо обаче, вас как ви кара да се чувствате целият този дневен ред, който се поставя, всичките тези, съжалявам, че го казвам, ама наистина глупости. Всеки ден някакви заплахи, всеки ден някаква, като че ли се хвърля на обществото нещо, с което да се занимава. И не ви ли става горчивото усещане, че буквално ви правят на луди? Имам предвид ГЕРБ. На медала, другата страна на медала е, че поне аз гледам да се съсредоточа върху важните неща, които да предлагам на парламентарното мнозинство. Ето, включително вчера имахме работна група за легализацията на преработката на индустриален коноп. Това са важни теми. Какво стана с този закон? В момента готвим промените между първо и второ четене, така че да бъде приет. Не минали, тъй като вече мисля. В зала не е минал, но получихме вече нотификацията от Брюксел. Тоест ние вече сме наясно какво трябва да променим в текстовете между първо и второ четене, така че да мине и да бъде одобрено от Европейския съюз. Кога се очаква да го гласувате? Надявам се час по-скоро, защото с това вече се занимаваме 2 години и 3 парламента. Да. Така че ето ви една сериозна реформа, която ще подобри живота и ще подобри бизнес средата в най-бедните региони на България. Защото в момента вместо да строим фабрики в Видинско, ги строим в Румъния. Пак български предприемачи. Изнасяме капитал, изнасяме работни места, изнасяме добавена стойност и данъци. С тия сме занимавали с Борисов, нали? Всички излезнаха и обясниха как ще бъде процеса. И Денков и Габриел казаха, че те двамата ще изготвят списъка и ще го върнат към нас. Тогава ще го прегледаме. Сега предварително... Ние всички знаем, че става каквото казват Пеевски, Борисов и евентуално вашите лидери. Не съм сигурна кой има така най-силно влияние, но общо става каквото кажат лидерите. Така че колкото и да си говорим, че Мария Габриел и от господин Денков зависи нещо, всички знаем, че не е така. Не съм сигурен. Денков не е изпълнявал нареждане на никой. Добре, смятате ли, че... Смятам, че в момента Борисов дига излишно пушек. Смятам, че да, те си наумили, че Габриел искат да е... Те казаха, че са готови и друг, но да е от тях. Ние смятаме, че не е продуктивно. На няколко пъти в много интервюта обяснихме, че не е добра идея за нас един и същи човек да взема 2 роли, при положение, че тези 2 роли имат различни функции в различни европейски институции. Сега последното, новото е, че може да не е Габриел, но да е човек от ГЕРБ. Това е новото предложение, само да не е на ПП. Аз малко се изморих с Борисов да вземе решение веднъж за винаги. Нали? Аз пък сега моята структура ми пращат други съобщения. Борисов бил казал, че ПП да си вземат всичките областни и министри. Да, имаше, и не знам си какво ми. Айде Борисов един път да излезне и да си каже кои са неговите областни, кои са неговите министри
Кои са, Яни? Кажете, че аз вече се обърках. Ами и аз съм объркан, но МВР, както виждате, няма подкрепата на Продължаваме Промяната. Да, обаче казахте, че господин Денков прави каквото реши, нали, никой не му казва, обаче в същото време той не уволни не внесох за гласуване оставката на Калин Стоянов. Ние като парламентарна група поискахме. Да, обаче... може би има връзка с това, че госпожа Габриел каза, че няма да стане, може би има връзка с Пеевски, може би има връзка с Борисов, които излязоха веднага и казаха, че това няма как да стане. Ето, виждате кой подкрепя. Много е интересно как от политическа партия ГЕРБ-СДС обвиняват някой друг в промяна на мнението. Това е просто... Обвинението за промяна в мнението от политическа партия ГЕРБ-СДС просто е много странно. Нали, като смятам, че когато някой обвинява друг човек в нещо, трябва първо той да е доказал себе си, като нали, да има някакси позицията, с която да го прави. Виждали сме ГЕРБ-СДС си променяха позиция много пъти. Така обаче това не променя факта, че вие също си я променяте в момента. И друго много интересно, господин Борисов каза, коментирайки вчера думите на академик Денков, че той каза, че всъщност Продължаваме Промяната трябва да могат да бъдат, да имат външен излаз, да се представят извън България. Той каза, това е абсурдно, сами си вкарват автогол, вместо, в крайна сметка е важно България да бъде представена навън, а не Продължаваме Промяната. Как вие тълкувате тези думи на господин Денков? Вижте, не искам да тълкувам думите на никой. Смятам, че академик Денков показа, че е изключителен лидер и аз лично се гордея с това, че той е премиер. Ще отстъпите ли? Това е въпрос, защото в крайна сметка това ще стои на дневен ред. Или ще бъде ваш министър на външните работи, или ще бъде техен. То няма среден вариант, освен ако не го дадете на ДПС. Има трети вариант, да няма никой. Да няма външен министър и да има избори. ПП и ДБ категорични ли са, че ако външният министър не е техен, правителството се разваля? Ние направихме прекалено много отстъпки, според мен. На ГЕРБ-СДС. Казвате и все пак сте готови за още и още и още. На ГЕРБ-СДС, на кой на черта ДПС. Нали? Мисля, че прекалено много отстъпки направихме. Нали е крайната точка? Смисъл, категорични ли сте, че ако външно министерство отиде от тях, това всичко приключва? Те казаха, че ако иде при вас, приключва за тях. Категорично би било крайната позиция на групата, след като са минали всички преговори. Много е важно да сме заедно. Видяхте днес какво се случи в друга парламентарна група, групата на Продължаваме групата на партия Възраждане, където изгониха трима от депутатите си, които имат различно мнение от мнението на лидерите. Как гледате вие на тази така парламентарна дисциплина, партийна дисциплина? Трябва ли един народен представител да може да изказва мнението си без от това да последва неговото отстраняване? Това, което аз разбрах, е, че всъщност това не е било истинската причина за тяхното отстраняване на тримата народни представители, че всъщност те са отстранени, защото не са били съгласни. С какво? Примерно с лозунгите на Възраждане, на партия Възраждане, с много крайните им позиции. Разочарованието обикновено е свързано с управлението. Защо са се разочаровали хора от опозицията? С какво опозицията е разочаровала? Вашия случай е свързано и с това, че излагахте малко. Излагах? Да. Си се обещахте, че ще се борите с... Да не повтаряме едно и също, то е, мисля, че пределно ясно. Аз не се чувствам като човек, който е излагал. Чувствам се като човек, който е взел правилното решение. Си е променил мнението. Ние не сме в коалиция с ГЕРБ-СДС и това, което се случва днес, не го ли доказва. Искам да кажа, че когато си в коалиция с някой, едва ли ще ви кажа, ще хвърлим всичко под влака, за да вземем министър. Неща сте коалиция, когато нещо не ви хареса, не сте коалиция. Аз никога не съм казал, че сме коалиция, не знам. Пеевски каза, че обича еднакво и господин Борисов и господин Петков и защо? Любовта е субективно усещане, всеки е свободен да обича който иска. Чистка ли правите във Възраждане? Не сте в настроение. Не сте в настроение, кажете. Трима души си отиват не по тяхно желание. Защо се стигна до там, че трима депутати да бъдат отстранени от партията? Това е правила в политическия процес, госпожа. Правилата за какво? Да бъдат послушни? Защото 4 общински съветници вчера бяха изгонени заради това, че са гласували по начин различен от повелята. Съм от София. Добре, обаче сега трима ваши колеги ги отстраняват. Това правилно ли е според вас, не е ли? Ако да кажем, вие сте предложили някой, сте го номинирали и след това той направи нещо различно и ви поискат вие да си тръгнете, бихте ли си тръгнали?
Обърних се към президента. Нелепи действия на Деян Николов вчера в Общинския съвет, които доведоха до неговото унижение в залата на Общинския съвет, когато той каза: аз от групата на Възраждане искам еди какво си, след като беше изключил абсолютно нелепо преди това неговите колеги, на което му се подиграха и му казаха: ама вие нямате парламентарна група. Предполагам, че това е ядосало симпатизанти на Възраждане, които са се обадили на Костадин Костадинов, и Костадин Костадинов е предприел тези изключително прибързани действия. Формално моята вина е това, че през 2017 година аз съм довел или съм присъединил към организацията Красимир Гълъбов, един изключително компетентен авиоинженер, който в рамките на много години е работил изключително почтено за Възраждане. В момента той е обвинен в предателство. Никой не го е питал какво, как и защо, но той е обвинен в предателство и поради тази причина се иска и моята оставка. Единствените пари, които аз съм взел, свързани с политиката, това е заплатата ми като народен представител. А бяхте ли патерица на ГЕРБ, да кажем в този случай, когато се говореше за това, че относно обществените поръчки и болниците, Възраждане си промениха много рязко мнението и тогава се коментираше, че всъщност са ви повлияли от ГЕРБ. Вие като човек отвътре, това вярно ли е? Мисля, че беше грешка. Подобна грешка така категорично в рамките на секундите, докато течеше гласуването, Маргарита Генчева изказа, че това е грешка. Но в един момент Костадин Костадинов го нямаше тогава в залата и надделя мнението на Цончо Ганев, който казваше, че трябва да сме против ППДБ, защото трябва да сме против ППДБ, защото те са ни по-антипатични от ГЕРБ. Това е един от примерите, който такава чисто схематична позиция води до много сериозни грешки, защото и за мен предложението на ППДБ беше хубаво. Знам, че имаше двама души от софийските депутати, които гласуваха против нашето изключване, за което аз съм им изключително благодарен, защото знам колко е в дългосрочен аспект неприятно това да изразиш инакомислие. В дългосрочен план, защо казвате това е негативно за хората, които имат различно мнение? Това, което се случва сега с вас, или какво визирате? Да, това, което се случва. Може и тях да ги изключат? Близък план не. Дългосрочен. Ще видим. Може би е малко личен въпрос, но Димо Дренчев защо не е застанал зад вас? Ваш брат. Ние говорихме с Димо Дренчев как стои въпроса. Ако аз му бях казал застани зад мен, той щеше да застане зад мен, можеше да напусне Възраждане и така нататък. Той счита, и аз считам, че той е полезен на народа и на избирателите, които са го изпратили като част от Възраждане. Разбира се, тук винаги съществува този момент, че могат да го гледат подвежди, поради причина, че ми е брат. Имаше ли предложение, да кажем, от Костадин Костадинов, ако се откажете доброволно, някаква, знам ли, облагане? Имаше някакво такова предложение, не точно от Костадин Костадинов и по-скоро беше въпрос на емоции, нали? В смисъл, искате ли да ви дадем пари, за да напуснете парламента? Което пък беше повод аз да избухна, защото им казах, че ако съм искал пари, да не съм влизал във Възраждане. Кой ви предложи пари и колко? Няма да коментирам някои от тези, които са дошли в 12 без 5 във Възраждане. Ръководството? Не. Имаше един общински съветник от Възраждане, който твърдеше, че е бил бит, заплашван и така нататък. Вие знаете ли нещо по този казус? Това е нелепа история. Аз очаквам, че той до голяма степен е жертва на приятелски огън и на поредното неразбирателство. Не бих казал представители на Възраждане, че са го били. Факт е, че е бил бит, но... Свързано с Възраждане? Че получавал заплахи от ръководството, така ли? Не мога да кажа, но това, което аз знам за него, тъй като го познавам отдавна като човек, знам, че не се е оплашил и знам, че той остана в Общинския съвет, ще работи така, както
както сме говорили, когато сме си мечтали за възраждане и сме мислили за възраждане. Като човек той лъже ли тогава или в смисъл някой лъже? Или ръководството, или той? Той твърди, че е бил заплашван, че са го били. Те казват, че няма такова нещо. Вие го познавате като човек, познавате и ръководството. Кой лъже? Не ме карайте да бъда арбитър в тази ситуация. Така или иначе той ще остане като общински съветник и ще имаме 4 години възможност да го наблюдаваме и да видим продал ли се, как гласува, какво прави. Здравейте, да кажете какво се случва във Възраждане? Има ли някаква чистка? Национални предатели ли са? Господин Свиленски, кажете сега какво става в софийските структури. Ще изключвате ли Иван Таков? Няма ли? В софийските структури всичко е наред. Така ли? Ами те май по-голямата част не бяха в подкрепа на това, което вие искахте. Ами в крайна сметка госпожа Нинова каза, че не трябва да се гласува за предложения от ППДБ кандидат за председател. Да, обаче те не ви послушаха в голямата си част. Ще видим, има органи на партия, които... Казахте, че едва ли не те били недостойни хора, ако го направят. Не, аз квалификация няма да давам. Госпожа Нинова каза, че липса на морал, мисля, бяха точните думи. Това ще го кажат нашите избиратели. Добре, ако махнете и тези хора, които са от БСП, нищо няма да остане. Нищо няма да махнем. Иван Таков остава на поста си, така ли? Ще го решат структурите. Те се решават структурите и накрая... Перките ще помогнат, защото те в Румъния. Ние в момента внасяме ток от вятърна енергия от Румъния. Всички екозащитници скочиха, не само те и рибари. Не всички. Поне тези, които чухме. Според мен скочиха любителите на конспирации, както едно време беше с 5G и с други такива неща. Няма опасност от тези перки в морето. Казвам, че няма опасност. Трябва естествено да се проведат изследвания, каквито са предвидени от закона, но ние ако не развиваме ВЕИ индустрията, ние ще се превърнем в огромен нетен носител на ток пак от вятърна енергия през зимата, защото както този януари беше. Ние внасяхме ток от румънските вецове и перки. Нали така? И сега дали перките са 10 км на север в румънските териториални води или 10 км на юг, това какво касае точно рибите, примерно? Румънските териториални води или 10 км на юг, това какво касае точно рибите, примерно? Животните, да, рибите казват. Добре, той има ли румънски риби и български риби? Няма КПП там. Това е един лобистки закон, веднага ви казвам, който, може и моите колеги не всички разбират, цели, като го приемем, въз основа на това, че сме го приели, да се поиска пари от Фонда за възстановяване и устойчивост, които се правят изследвания. Значи първо да успокоя хората, перки до 40 година няма да има. А до тогава ще изследват, така ли? Каквото и да изследват, няма да има такива перки. Добре, да лоби на кой? Веднага ще ви кажа, защото икономически не е изгодно. Затова няма да има. Не за друг. Не толкова по екологични или някакви други причини. Абсолютно икономически неизгодно. В момента, по мнението на специалисти, реализацията на една такава мощност, 1 мегаватт, струва около 4,5 милиона евро. Абсурд е да бъдат изплатени с каквито и преференции да им дадем. Ако ще влагаме в такъв смел проект пари, по-добре да влагаме в инсталации за преработка на сероводород, които са в някакъв етап на проучване, има работещи прототипи, разбира се, все още са икономически неизгодни, но много по-перспективно е това нещо. Добре, не това вятър е безмислено за България. А че е лоби, казахте лобистки закон. Мога да назова име, но не искам. Добре, смисъл за депутати ли става дума, за фирми ли става? Става дума за една конкретна компания. Коя компания? Една компания, която е регистрирана в Лондон, с смешния уставен капитал от 100 паунда и ни убеждава, че ще строи перки за по 4,5 милиона евро. Мисля, че тази седмица излезе и в Сега, и в Медиапол информация за нещо, което сякаш сме проспали. Става дума за закона за хазарта и за това, че в края на миналата година в преходните и заключителните разпоредби на бюджета е минало едно уж увеличаване на данъците от 15 на 20%, но доколкото разбирам на печалбата, а не на оборота, което поне излиза, че всъщност е по-малко. Тогава, когато се приемеше текста, задава въпрос към Министерството на финансите, какъв ще бъде ефекта за бюджета и те обещаха 200 милиона повече приходи. Затова не съм задал два въпроса. Един е, защото твърдението са, че едва ли не се появи повече хазартни предприятия, да ги наречеме от началото на тази година. Това съм питал за техния брой, т.е. заявленията за нови лицензии по месеци за последните 2 години, за сравнение януари тази година с последните 2. И съм поискал също и за приходите на месечна база. От това ще разбереме доколко, защото това са фактите. Тоест, за да можем да оценим една ситуация, ни трябват факти. И от това ще видим скачат ли приходите,
ако скачат е едно, ако не скачат е друго. И дали има нови заявки за нови лицензии януари, както твърдят някакви хора, това съм го поискал писмено и ще го поискал. Са дигнали 2-3 пъти се покачваше фиксираните такси. Те са скочили. И тезата на Министерството на финансите беше, че с покачването на фиксираните такси, това са сигурните приходи. Това беше тяхната теза. Тоест фиксираните такси бяха повишени. Ако питате за моето лично мнение, аз казвам, че данъците в хазарт още могат да се повишават. Така че, нека да видим сега каква е картината. Възможно ли е, говори се евентуално някакво лоби? Имат ли хазартните, както ги нарекохте вие, предприятия, компании, изобщо? Нямам съмнение, но това не означава, че няма да се вземе правилното решение. Нямате съмнение в посока на това, че има или че няма лоби? Нямам съмнение, че има лобита в парламента по много теми. Никакво съмнение няма. Само си припомнете с кодекса по застраховането, както стоях сам на комисия. Никога няма го забравя, сам си стоях. Още декември месец изразихме много сериозно нашите опасения. Мисля, че основно депутати от Демократична България към текстовете, защото за да... ПП са гласували в подкрепа на... Да, точно така е. Това беше предложение и на Асен Василев на комисия по бюджет и финанси, разписано от депутати от комисията от мнозинството. Още тогава изразихме опасения, че повишава... Тоест реално понижаване на данъка. Вместо 15% от приходите, 20% от печалбата. Това ли е? Наистина. В смисъл, по-малко ли ще плащат хазартните фирми? Министерството на финансите представи разчети, че 200 милиона повече ще плащат заради други такси, които се повишават. Ще видим в края на годината разчетите. Аз съм силно скептичен към това. Как гласувахте всъщност тогава? Не помня, трябва да видим архивите. Той вие може да ги проверите, предполагам. Ивенко Събратев каза, че не било така, че било... В смисъл малко е странно, доколкото знам, Владислав Горанов, мисля, че 2020, поне така пише в статията, е предлагал подобно нещо и тогава е било отхвърлено с изключително недоволство. А сега някакси е минало между капките. В нашата парламентарна група имаше много сериозен дебат по темата и не мисля, че мина единодушно, така да се каже. Защо не излязохте, защо не го казахте пред медиите, защо коментирахте ли го в зала изобщо? Аз мисля, че съм го коментирал, не съм сигурен, и по телевизия включително, преди гласуването.